Пътят на брашното започва още с посяването на пшеницата. Продължава нататък своите етапи, а сега ние ще ви разходим от мелницата до потребителя. В най-голямата мелница у нас влязохме заедно с вещите в занаята, за да видим как се смила брашното, от което всеки ден се меси хлябът за трапезата ни. Пътят на пшеницата до готовия за потребление продукт е много дълъг и много интересен. Тази суровина от първа необходимост минава през десетки машини и съоръжения, за да стигне смляна и кристално бяла до нас, потребителите. Идвайки пшеница, минава през кантара, се взема брутото като тегло, след това идва на определено място, се взема проба от лабораторията, се изследва, за да видим показателите от гледна точка на глутен, протеин, влага, чужди примеси, дали е според стандартите на Hazard Analysis, HACCP система. Ако всичко това е както трябва, по нашите стандарти, международни стандарти, след това, в зависимост от протеина, лабораторията го класифицира на групи и се разтоварва с специални устройства и се съхранява на силузите, които казахме, че има капацитет завода 40 000 тона. След това, в зависимост от нуждите на клиента, ние избираме каква група, какво брашно, какво смесване ще направим и подаваме от силуза към мелница специалните групи, за да се смилят. След като се смила пшеницата, брашното се складира на специални клетки, които са за брашно, и след това лабораторията с специално устройство, което имаме и може би рядко в други мелници имат в България, миксер, миксира брашната, за да може да постигне параметрите, които клиента иска. След като ги постигнем параметрите, брашното, в зависимост пак клиента какво иска, иска го на насипно, иска го на 25 кг, иска го за супермаркетите 1 или 2 кг, ние го пакетираме и го складираме в склада на специални рафтове и чака за реализация. Логистика осигурява транспорт, идва камиона, товари се и се изпраща към клиентите, към супермаркетите, към складовете в нашите клиенти. Комплексът се състои от три независими линии за смилане с обща производителност 750 тона зърно за денонощие, бетонов силос за зърно с вместимост 40 000 тона, бетонов силос за млевни продукти с вместимост 11 000 тона и склад за готови продукти. Пшеницата може да се приема от автомобилен и ЖП транспорт. Всяка от млевните линии е оборудвана с високоефективни машини за почистване на зърното преди смилане, автоматично формиране на млевни смеси и автоматично навлажняване, което допринася за постоянното качество на готовата продукция. У нас брашното не се внася. Родното производство успява да задоволи целия български пазар. От хубава пшеница се мели и хубаво брашно. Българската пшеница е средно ниво, обаче година на година, дори с нашата намеса, с нови сортове от Австрия и така нататък, ние помагаме да се подобри самото семе и да бъде по-добра пшеницата. Износът на брашно е зависим от разстоянието. То трябва да се търгува и предлага до 1000 км. Колкото повече пътува суровината, толкова повече се оскъпява, защото цената й се определя борсово. Стойността на пшеницата навсякъде е еднаква, затова е трудно навлизането на българското брашно на чужди пазари. Мелницата от своя страна си партнира с земеделци от Северозападна България. За сетите площи за тази реколтна година са 14 600 декара, като съвместно с тях и с консултант нает от наша страна агроном, тези пшеници в момента се отглеждат, консултиране с земеделците по какъв начин трябва да ги третират. Съответно имаме и подписани договори с това, че ние се ангажираме да изкупиме на 100% продукцията, която те произведат, на цени, които са значително над пазарните. По този начин искаме да стимулираме и производството на такъв тип пшеници и на нашия пазар.
до настоящия момент, когато имаме нужда от такъв тип и сортове пшеница, се налагаше да ги внасяме. Ние предпочитаме, ако можем това нещо да го правим тук в България. Семената са характерни за производство на високопротеинови пшеници. България сред водещите производителки на културата в Европа. Получава се обаче осезаема разлика между нуждата от потребление и добитата продукция. Общо взето реколтните години се движат в порядъка на 5 милиона тона произведена пшеница за страната, като реално нуждите на страната са за около 1 000 000 – 200 000 тона. Тоест този жижа, който се получава, е предимно за експорт, който се произвежда от самите зърнопроизводители. Така че ние сме така сериозен пазар на производител по-скоро на пшеница с сериозни пазарни позиции както в страната, така и в чужбина. От година на година консумацията на брашно у нас пада. Според експерта, този факт е резултат от демографския срив на населението. Малките и големи мелници в бранша оцеляват различно. Малката мелница е много по-гъвкава и много по-лесно се приспособява към динамичната пазарна обстановка, имайки в предвид, че пшеницата е борсова стока и нейната цена буквално се променя ежедневно. Докато големите мелници в същото време те имат и ангажимент постоянно да поддържат и високи наличности, което поради динамиката на борсовите цени на пшеницата някой път изпадаме в недобра конкурентоспособност спрямо малките производители. Пазарът на така наречените модерни трендове при хляба все още не е достатъчно развит. Високата крайна цена спъва здравословното хранене. Не е толкова ефективно да се произвежда хляб от лимец или подобни асортименти. Така че тенденцията е тук, но по-ниската покупателна способност пречи този сегмент да се развие добре. Страната ни има излишък от мелничен капацитет. Причината е, че мелниците, регистрирани у нас, имат общ капацитет от 2,5 милиона тона, което надминава два пъти потреблението. Това може би е един парадокс на България, защото още от край време в България са построени прекалено много мелници спрямо нуждите на страната. Не мога да кажа защо е така. В момента, доколкото аз имам информация, като цяло има над 200 мелници, от които около 160 работят понякога, не всичките, постоянно през цялата година, като общия мелничен капацитет на страната е над 2,5 милиона тона брашно. Като нуждите на страната, пак подчертавам, са за около 1 000 000 – 1 200 000. Но това е нещо, което се е построило в миналото и е останало сега, но стъпка по стъпка мисля, че активните и действащите мелници ще останат и тези, които така не са ефективни или не работят целогодишно, ще почнат да затварят. В последните 3-4 години цената на брашното не се е променяла съществено. Нейните нива се влияят основно от борсовата цена на пшеницата. В момента килограм брашно при малките и средни хлебопроизводители се търгува между 50 и 70 стотинки за килограм. Последно време обаче се набелязва едно свръхпроизводство на пшеница не само в България, в Европа, дори и в световен мащаб, което води до спад на борсовите цени и в момента пшеницата е на едни от най-низките нива на борсата през последните 5 години. Капризите на времето също са от съществено значение за сектора на брашното. В момента метеорологични условия върват по книга, защото и влажно е, няма много-много дъждове, топло е, нали? И върви, и според агронома ни няма да имаме проблем. Ако всичко върви както трябва, нали? Защото е рано още. До юни, юли имаме време доста. Обиколката ни завършва в лабораторията. Там се пече хляб, за да бъде проверена крайната продукция от вече преработената пшеница. Ежедневно извършваме лабораторно хлябо производство. В такъв смисъл изпробваме нашите брашна, като приготвяме различни артикули и съответно следим техните хлебопекарни свойства. След приятната разходка в мелницата, струва ми се, всички се убедихме, че месенето е емоция, а не технически процес.